Здравейте, скъпи зрители! Благодаря ви, че и този съботен следобед споделяте с телевизия Алфа и нейното седмично коментарно предаване в окото на бурята. Скъпи зрители, вече 10 месеца светът живее скован от страх пред един невидим враг. Той се нарича SARS-CoV-2. Страшният вирус, за който дори министри на здравеопазването казват, че нищо не знаем. Нищо не знаем, макар че пък по други информации този вирус бил предсказан преди 15 години. Твърди се, че той е див, т.е. той е възникнал по естествен път сред дивата природа. Така ли е в действителност? Преди часове буквално завърши извънредния съвет на Европейския съюз, където държавни и правителствени ръководители се съвещаваха по въпроса как да продължат глобалния експеримент в това социално инженерство, защото ни предупреждават, че това е краят на нормалността и сега от тук нататък трябва да живеем в нова нормалност. Дори BTV започва някои свои пропагандни клипове с тезата "Свикнахме ли с новото нормално?". Кое е онова нещо, което в този момент човечеството от морална, етична, верска гледна точка смята за ненормално, но след това ще трябва да го приемем като нормално, никой не ни обяснява. Все едно, според съобщенията от някъде от 1-2 седмици, галопирайки по 40-тия паралел, идва втората вълна на пандемията COVID-19. Аз искам да ви напомня, че Стария континент вече е разделен на зони. Зелена, жълта, червена, пембяна и така нататък. В едната зона може да се движи свободно, в другата не можеш. Цветна карта показва къде в Европа може да се пътува. Порталът ReOpen.EU бе създаден за улеснение на гражданите, където с цветен код и еднакви критерии ще бъде представено нивото на достъпност на всяка държава. Министрите от Европейският съюз постигнаха споразумение да поемат ангажимент за въвеждане на мерки по единни критерии и за навременното им оповестяване пред европейските граждани, за да се избегнат промени в последният момент, каквито бяха въвеждани многократно в последните месеци. Държавите членки се споразумяха също за взаимното признаване на тестовете. Нови стриктни мерки ограничават правата на европейските граждани. В Германия слагат забрана за събиране на 10 души заедно. В Словения не може да се пътува между отделни региони. А във Франция от 17 октомври не може да се излиза в часовете между 21 часа и 6 сутринта. В Германия също се затягат мерките. Това включва по-строги правила за носене на маски на обществени места и ранно затваряне на нощните заведения. Забранява се и събирането на повече от 10 души на едно място. В Словения временно се забраняват всички събирания, спират се някои спортни дейности и се забраняват пътуванията между отделни региони. Въвеждат вечерен час във Франция от 17 октомври. Французите няма да имат право да излизат в часовете между 21 часа и 6 сутринта. Тази рестрикция важи за градовете Париж, Марсилия, Лил, Лион, Гренобъл, Тулуза. Нарушителите ще бъдат глобявани с 135 евро, а при повторно провинение глобата може да достигне до 1500 евро. Напълно необходимо е затягането на мерките, дори е възможно те да станат още по-строги. Това е мнението на регионалния директор за Европа в Световната здравна организация Ханс Клуге. Мерките на Стария континент стават още по-рестриктивни, като намаляват все повече правата на европейските граждани. Свободното движение на хората е ограничено както между различните държави, така и вътре в самите страни. Карантината би трябвало да ограничава движението на болни хора, а когато се рестриктират свободите на здрави хора, това по-скоро е знак за тирания. Буквално преди 24 часа френският президент постави под вечерен час, който ще се съблюдава включително и с помощта на армията, забележете как биват военизирани обществата, 9 най-големи града на Франция. Париж, Лион, Лил, Марсилия, Сент-Етиен, Руан, да не пропусна някой. Тези хора
техните жители нямат право да излизат от домовете си от 21 часа вечерта до 6 часа сутринта. През останалото време могат да излизат и да ходят в съседните градове, които не са под вечерен час, т.е. те могат един вид теоретично да заразяват другите, но между 9 вечерта и 6 сутринта нямат право да заразяват. Има безумни неща. Наслушахме се на наукообразни небивалици. Например, в Швейцария решиха да пускат кучета срещу хората. Представете ли си? Тези кучета помирисвали SARS-CoV-2. Така разпознавали го. И представете си, вие слизате на една аерогара и срещу вас се хвърля едно куче, започва да ви хапе, да дърпа ръкавите, крачолите или багажа ви. Може би защото е усетило дразнението на вашия парфюм или някаква друга миризма. Но властите на летището имат право да ви затворят 14 дни и да стоите там под карантина, защото според тяхното тълкование на поведението на кучето, то ви е разпознало като вирусоприносител. Чухме също така, че мъже, чието безимен пръст е по-дълъг от средния, са по-защитени срещу коронавируса. Така че, млади момичета, внимавайте, когато си избирате съпруг. Гледайте безименния пръст, как се съотнася към средния. Има и други глупости, за които трябва да направим специално предаване. Но, трябва да кажем, че човечеството от появата си на тази планета живее с вирусите. Тези невидими микроорганизми, патогени, за които, както вече споменах, целият академичен потенциал на тази планета все още нищо не знае. Говоря за конкретния коронавирус SARS-CoV-2. Нещо повече, вирусите са тук милиони години преди човека да се появи. Една от популярните хипотези, например, за изчезването на динозаврите преди 66 милиона години е, че те са измрели така внезапно не от астероида, който е паднал на Земята, а от вирус. По същия начин имаме и хипотеза за изчезването на неандерталеца. Този проточовек, така да го наречем. Има хипотеза, аз тук показвам някои публикации, според които неандерталците не са били избити от по-развития човек, кроманьонският, т.е. съвременният човек, а са били така унищожени от патоген, срещу който тяхната имунна система нямала защита, пък на кроманьонеца имала. Ние знаем, че просто няма как учените да установят от какво са загинали динозаврите, от какво са загинали видовете, тъй като имаме 5 масови измирания на живот на планетата през различните епохи, още по-малко пък да докажат, както изисква научната метода, от какво и защо са изчезнали неандерталците. Но това ни показва нещо много важно. Това показва, че винаги, когато учените не знаят как да обяснят нещо, те викат на помощ микроорганизмите, патогените, вируса. Той е невидим, той е изчезнал, съответно, след като са измрели неговите жертви. Иди доказвай или проверявай хипотезата. Кога ще свърши този социален експеримент? Мисля, че можем да се позовем и да вярваме на милиардера Бил Гейтс, който преди няколко месеца каза, че след тази втора вълна ще има трета вълна някъде през пролетта, лятото на 2021 година. След това ще има четвърта, след това може би пета, шеста. Някъде към 2024 година просто ще отихне COVID-пандемията. Той обаче не може да се ангажира, че тя няма да бъде последвана от следващата, особено като имаме предвид огромните печалби, които той самия натрупа, пък и друга една група милиардери, тези, които са свързани с банките и с това, което наричат Big Pharma, биотехнологичните компании, натрупаха. Очевидно, тук става дума за една златна мина.
И като се почне от мултимилиардери, които имат по 100 милиарда, представете си сумата, като Бил Гейтс, например, и свършим до най-обикновената медицинска сестра някъде в дълбоката провинция на България. Вече имаме скандали на медсестри, които твърдят, че един или два пъти са попадали в линейка, превозваща пациент, който след това се оказал ковид-позитивен. И питат защо на тях не дават 1000 лева, които трябваше да разпределят. Имаше заделени около 50 милиона лева, нали така? Не само българските медсестри се възмущават. Подобни скандали за разпределението на допълнителните премии на хората на първа линия, които, така да се каже, посрещат SARS-CoV-2, имаше и в Аржентина, и в Русия, и в Съединените щати. Тоест някъде нагоре по върховете, толкова високи върхове, че ние не можем да ги видим с просто око, ония, които управляват света, са решили да се раздават пари на тези, които са на първа линия в пандемията. И естествено, броят на болните от COVID ще се увеличава, защото колкото повече COVID болни пациенти има, толкова повече пари ще се раздават на медицинското съсловие. От онзи ден е новината, че синдикатът на българските учители ще раздава и той по 150 лева на всяка учителка, която е влязла в болница и там е установено, че тя е COVID-позитивна. Това каза и госпожа Янка Такева, председателката на този синдикат. Аз си представям, че някои учителки ще влизат по 4-5 пъти в болницата, защото това са пари, които ти печелиш без капчица труд. Трябва да си глупав, за да не се възползваш. Това е другото голямо противоречие в сегашната пандемия. Но какво знаем всъщност ние? Хората или народа на Фейсбук. Едно торнадо от алтернативни обяснения мете медийната видимост на тази глобална пандемия. Тези алтернативни обяснения биват наричани, както знаете много добре, теории на конспирацията. Официалната версия оповести още през февруари, че SARS-CoV-2 е 7-я щам от семейството на коронавирусите. Ние знаем, че по света има над 300 хиляди идентифицирани вируса, че 219 от тях са зоонози, т.е. преминали са от животното в човека. Ето виждате схеми, които обясняват как зоонози, като коронавирусите, ебола и други са минали от човека. Знаем също така, че този SARS-CoV-2 не е като останалите коронавируси, които обикновено свършват с състояния подобни на простуда или най-обикновен лек грип. Този е по-особен. Знаем също така, че той някакси прилича на вируса на спина. Вируса на спина, който обезсилва и изключва имунната система на човека и болният може да загине дори от едно ожилване от пчела. Обикновено обаче болните от спин умират от белодробни заболявания, примери за това много, например Фреди Мъркюри, Юл Бринер, Джордж Майкъл и така нататък, тъй като белият дроб е най-силно изложен на външни въздействия. Нещо подобно става и с COVID-19. Другото, което знаем е, че както първия SARS, който възникна в Южна Корея през 2003 година, така и SARS-CoV-2 е дошъл от прилепите. Само че при първия SARS, този от 2003 година, той е минал през междинен приемник. Твърди се, че това е палмовата цибетка. Едно вонливо животинче, което се бъде в тази част на света. А нашия, сегашния SARS-CoV, е минал през панголин. Едно животинче, за чието съществуване ние дори не подозирахме. Но панголина, твърдят учените, е приемника, след който вече адаптирания към панголина вирус е преминал в човека.
Така твърдят китайските учени и Световната здравна организация го повтаря. Ето, аз тук ще ви покажа една научна статия, препечатана на 26 март тази година в списание Nature, под която са се подписали 29 китаеца. Учени, които установили, че коронавирус у малайските панголини и коронавируса, който е причинител на пандемията COVID, са много близки. Това заключение ни представи и един български учен, професор Христо Найденски от Института Стефан Ангелов към БАН, ръководител на Департамента по инфекциозна микробиология, който обяви в интервю за Българското национално радио следното. Инфекциите от коронавирус съществуват при много диви и домашни животни и птици, но връзката с човека при тях не е доказана. Странно, други пък твърдят, че е доказана. От научна гледна точка, лично за мен, една изглежда най-правдоподобна. Това са панголините, наричани още люспеници. Животни, подобни на мравояда, които се заразяват от прилепи и в последствие заразяват и човека. Доказано е генетичното сходство от 99% между дивия и човешкия тип коронавирус. Край на цитата. Къде и кога и от кого е доказано това 99% сходство, корифеят не ни обясни. Не ни обясни също така и какво става с оставащия 1%. Това е много важно. Дори философът на евразийството Александър Дугин озаглави първия си анализ за пандемията "Часът на панголина дойде". В тази статия той стига до извода, че фундаменталната конструкция на отворените общества, соросоидните общества, се е сринала за една нощ с появата на COVID-19. От тук нататък, пише професор Дугин, панголинът е символ на триумфиращия антиглобализъм, емблемата на затвореното общество. Отвореното общество се срина, започва ерата на затвореното. Часът на панголина. Малко по-късно, благодарение на социалните мрежи, ние разбрахме как така този коронавирус от панголина е минал в човека. Всеядните китайци, както казва един друг руски анализатор, Максим Шевченко, ядат малки панголинчета. Много често в едно блюдо ги съчетават с току-що родени мишки. Съжалявам, че трябва да го кажа, но не можем да избегнем разговора за всеядните китайци. Защото, както показва писаната история на човечеството, всички чуми, всички пандемии, епидемии, които са минали през света, идват от Китай. И те всичките са зоонози, т.е. патогени, минали от животните към човека. Панголинът е застрашен вид, както показва тази дописка от 2015 година за конфискуване на стотици бебета панголинчета на една китайска митница. Панголинчетата, деликатес в Китай, се продават по $150 порцията. Както прилепът, резервоар на коварните нови коронавируси SARS-1 от 2003 година и SARS-2 от 2019 година, така и цибетката, така и панголинът са млекопитаещи. Прилепът е единственото летящо млекопитаещо. Панголинът също е единственото млекопитаещо в своя биологичен вид. Удобно е да се твърди, че двата нови вируса SARS-1 и SARS-2 са успели да прескочат бариерата между видовете и да се приспособят към човека, именно защото са млекопитаещи като него. Както и друг път сме споменавали обаче, мокрият пазар, който отврати света, на който се продават печени на шиш, прилепи, панголини, разбира се, цибетки, бодливи свинчета, плъхове, кучета, котки, змии, са удобно прикритие на вирусите, фабрикувани във военната биолаборатория в Ухан. Биолаборатория от 4-то ниво, разположена на 5 км от печално известния мокър пазар.
Мокрият пазар не може да обясни възникването на две вариации на вируса. Една по-слаба и една много отровна, която завлича в гроба здрави млади хора буквално за броени дни. Изявленията на американския президент Доналд Тръмп, съмненията, изказани от Емануел Макрон през април, че има много неща, които не знаем за новия вирус, като продукт на генно инженерство на китайците, имат всички основания. Иначе трудно можем да си обясним защо управляващата комунистическа партия на Китай заля света с купища статии за коронавирусите у панголините, у прилепите, у цибетките, които може ли спокойно и свободно да прескачат от прилепа в човека, от панголина в човека, освен да допуснем, че тази кампания беше едно прикритие на онова, което се върши във военната биолаборатория, за която споменах. Кой всъщност произведе вируса? Защото, както ни обясни не някой друг, Нобеловия лауреат, прочутия вирусолог, професор Люк Монтанье на 19 април тази година, този вирус е лабораторна разработка. Нека сега да видим какво каза Нобеловият лауреат Люк Монтанье на 19 април тази година за една френска télévision. Et vous êtes arrivé à certaines conclusions. Alors, nous sommes arrivés à la conclusion qu'effectivement, il y avait eu une manipulation au sujet de ce virus. C'est-à-dire? Eh bien, qu'une partie, je ne dis pas le total, n'est-ce pas, mais il y a un modèle qui est évidemment le virus classique, et là c'était un modèle surtout venant de la chauve-souris, mais à ce modèle on a par-dessus ajouté des séquences notamment du VIH, le virus du sida. Mais quand vous dites on a ajouté, qui a ajouté? Ah, moi je ne sais pas. Et c'est pas naturel, c'est ce que vous voulez dire? Non, ce n'est pas naturel, c'était un travail de professionnel, un travail de biologiste moléculaire. C'est un travail très minutieux, on peut dire d'horloger, on peut dire au niveau des séquences. Mais dans quel but? Dans quel but, ça n'est pas clair. Moi j'expose, si vous voulez, mon travail c'est d'exposer les faits, c'est tout. Je n'accuse personne, je ne sais pas qui a fait ça et pourquoi. La possibilité c'est peut-être que ils ont voulu faire, on ne sait pas, on a voulu faire un vaccin contre le sida. Donc on a pris des petites séquences du virus et on les a installées dans la séquence plus grande du coronavirus. Alors je suis pas sûr de comprendre tout ce que vous dites. C'est-à-dire que dans ce virus, il y a une part de VIH? Voilà, c'est ça. Le matériel génétique du virus est un long ruban d'ARN, n'est-ce pas? Comme de l'ADN, mais c'est de l'ARN. Et dans ce long ruban, à une certaine place, on a fixé des séquences petites de VIH. Mais ces séquences petites ne sont pas petites pour ne rien vouloir dire. Vous êtes certain de ça? Parce qu'on a dit que le bruit a couru, que c'était d'une origine humaine finalement, et ça a été ensuite réfuté par la plupart des autorités scientifiques quand même. Il y a quand même une volonté d'étouffement, si vous voulez. Les travaux, nous ne sommes pas les premiers. Moi je suis, on peut dire, hors d'âge. Je suis prix Nobel et je peux travailler librement. Но професор Монтанье казва и нещо още по-важно. Той първо каза, че може да говори истината, защото вече е извън страха. Той не се подчинява на страхова психоза. Първо, защото вече, каза той, съм на години твърде стар. И второ, защото аз съм Нобелов лауреат. Но той каза и нещо още по-важно. Нека да го чуем. Yvan Rioufol, ce que vous annoncez est énorme. C'est une bombe nucléaire, si je puis dire. Mais je voudrais, pour bien être sûr d'avoir compris, cette trace de VIH ne peut pas résulter d'un croisement naturel, enfin, ou d'un croisement, en tout cas, entre espèces animales et humaines. Ça ne peut être que la main de quelqu'un d'autre, la main d'un homme. Absolument. Il y a dans cette affaire une concentration, si vous voulez,
Vous avez un long ruban, il y a 30 000 bases, si vous voulez, 30 000 signes qui portent le matériel génétique, et tout est concentré dans les 30 000, dans 1000 bases, même moins de 1000 bases. Mais ça ne veut pas dire qu'il y a assez de VIH pour faire une grande protéine de VIH. Il y a assez de matériel pour modifier ce qu'on appelle un site antigénique, c'est-à-dire modifier un peu la protéine du coronavirus pour la faire reconnaître par le système immunitaire comme VIH. Разбира се, веднага след това професор Монтанье беше бичуван, така да се каже, омаскарен от медиите. Защо ли? Тази яростна атака срещу всеки, който не е съгласен с господстващата доктрина, не говори ли за някакви други политически цели? Много хора мислят така. И то не случайни хора. Това са професори по вирусология, професори епидемиолози, молекулярни биолози и така нататък. Всички те бяха зачеркнати с един голям кръст. Видни общественици от световна величина също бяха подложени на репресии. Да вземем един Никита Михалков, например, чието предаване Бесогон, излъчено на 1 май тая година, беше свалено от ефир. Я приветствую вас, дорогие телезрители, на нашем очередном выпуске авторской программы «Бесогон ТВ». Бесогон е предаване, което Никита Михалков, прочут режисьор, актьор, потомствен интелектуалец, води на свои разноски, за да гони бесовете от руската култура, както показва заглавието на предаването. Ще се спрем и на онова, което той намира за важно да подчертае. Говорим, че въз основа на пандемията, използвана като база, като, ако щете, трамплин, се преследват някакви други цели. Ние имаме право да обсъдим това. Всего сейчас волнует. Помните, я говорил в предыдущем Бесогоне, как я спросил у одного банкира, а вот деньги могут пропасть? А он мне сказал: нет, Никита, деньги не пропадают, они просто из одного кармана переходят в другой. Поэтому если мы знаем и видим, что кому-то очень невыгодно сидеть дома, не работать, сидеть у компьютера, раздражаться, значит, должны быть те, кому это выгодно, кому это удобно. Как говорится, кому война, кому мать родна. Но есть другие вещи. Я говорил уже о том, что я могу в них не разбираться глубоко, но я с гуманистической точки зрения хочу поставить вопрос. Повторяю, я никого не обвиняю. Я хочу задать вопросы, и я на это имею право, как любой гражданин моей дорогой страны. А вот миллиардер, филантроп Билл Гейтс, основатель Microsoft, который занялся фармакологией. Зачем? Может быть, посмотрим. Посмотрите на эту статью десятилетней давности, опубликованную в престижном журнале «Гардиан». Из этой статьи мы узнаем, что в 2010 году Гейтсом был создан «Хороший клуб» или «Good Club» на английском, куда кроме него вошли участники конференции, а именно Дэвид Рокфеллер, Уоррен Баффет, Майкл Блумберг, Джордж Сорос и другие. И какая же главная проблема, которую публично обозначил этот клуб для планеты и которую они намерены решить? Конечно же, перенаселение Земли. Вот еще одно видео, где господин Гейтс говорит о том, что надо бы сократить количество углекислого газа, выдыхаемого людьми. Каждый год выбрасывается огромный объем углекислого газа, более 26 миллиардов тонн. На каждого американца приходится 20 тонн. На жителей бедных стран менее 1 тонны. В среднем на жителя планеты по 5 тонн.
Какими-то изменениями нужно добиться того, чтобы эта цифра свелась к нулю. В этом уравнении 4 множителя. Вспомним операцию умножения. Итак, слева объем выбросов СО2. И надо добиться, чтобы он был равен нулю. Объем зависит от числа людей на планете, среднего объема услуг, которыми пользуется каждый из них, среднего энергопотребления на услугу и среднего объема выброса СО2 на единицу произведенной энергии. Как свести СО2 к нулю? Первый сомножитель населения. Сегодня в мире 6,8 миллиардов людей, и эта цифра вырастет примерно до 9 миллиардов. При условии крупных успехов в создании новых вакцин, в здравоохранении, в сфере охраны, репродуктивного здоровья, рост может снизиться на 10-15%. Со временем производство выйдет на такие объемы, что все жители нашей планеты могут быть вакцинированными. А каким образом происходит эта вакцинация? Не путайте, это не та вакцинация, которую мы в детстве получали там, от оспы, от полиомиелита, еще от чего-то. Нет. Это совсем другое. И задача у этой вакцинации совершенно иная. И смысл ее другой. Билл Гейтс говорил об этом на Первом канале в Германии в Тагешау, о том, что нужно поставить прививки 7 миллиардам людей. По этой причине мы решили поговорить с Шива Айодурай, инженером MIT и системной биологии. Доктор Шива, как он сам себя называет, не только критикует панику вокруг коронавируса, но и то, что организации, такие как фонд Билл Гейтса, диктуют людям медицину. Билл Гейтс не разбирается в биологии, родом из богатой семьи, и его выбрали, будто он разбирается в том, что он делает, потому что он украл деньги из бюджета, его фонд должен был платить налоги. Они эти деньги перевели в фонд Билла и Мелинды Гейтс, и он должен стать спасителем всех темнокожих на планете. Это расизм. То, что он делает, это институализированный расизм. В принципе, его целью является принудительная медицина. Посмотрите на его партнеров. Хиллари Клинтон, Марк Цукерберг, CDC, крупные фармацевтические концерны. Это его друзья, это круги, в которых он общается. Эти люди хотят принудительную медицину, сверху. Почему? Очень просто, они следуют за деньгами. Это 7 триллионов долларов в год постоянного оборота для фармацевтической индустрии. Чтобы было понятно, я повторяю, это не прививка в нашем понимании, это чипирование. А что это значит? А вот это уже, мне кажется, серьезно. Официально задокументированный факт. Причем в нем, никуда не деться, есть ощущение некой библейской нотки. Вот послушайте. Это патент под кодовым номером WO 2020 06 Он был зарегистрирован 26 марта 2020 года. Заявку на патент подала компания Microsoft Technology Licensing LLC, которую возглавляет Билл Гейтс. Еще 20 июня 2019 года. А 22 апреля 2020 года, в аккурат в день 150-летия со дня рождения Владимира Ильича Ленина, данный патент получил международный статус. Он носит название «Система криптовалюты, использующая данные активности тела». На секундочку отвлекусь, потому что как-то настораживает 06, 06, 06, вы, наверное, понимаете, да? Это случайное совпадение или это намеренный подбор такого знака, который в апокалипсисе Иоанна назван числом зверя – 666. Кстати, кто не знает, если вы сложите все цифры на рулетке в казино, у вас будет ровно 666. Но это по ходу. Что же за изобретение, которое решили запатентовать представители компании Microsoft? В резюме патента на сайте указано, что активность человеческого тела, ассоциируемая с задачей, представляемые пользователю и так далее, дальше идет наукообразие, которым я не хочу вас загружать. Резюме, простым языком, что это значит? В тело человека вживляется чип, исполняющий роль контролирующего органа на предмет соответствия характеристик ежедневной активности для какой-то
криптовалюты. Если условия выполняются, то человек получает определенные бонусы, которые может на что-то потратить. Чьи условия выполняются? То есть, другими словами, человек за криптобонусы продает свою личность, свою свободу, если хотите, свою независимость. То есть те, кто управляют этими чипами, имеют полную возможность вами руководить. Имеют полную возможность заставлять вас делать то, что им надо, за что они вам платят. И таким образом вы становитесь элитой. А можно отказаться от этого? Да, конечно. Вы свободные люди. Но только вы уже не поступите в университет. И зарплату вы не возьмете большую. И права вам не дадут на машину. Вы становитесь изгоями. А какова общая цель этого? Вы уже слышали? Общая цель – это сокращение человечества. Слишком много потреблявшего и потребляющего кислорода, пищи и всего остального. То есть это кастовое разделение человечества. Как я это понимаю. Пусть меня поправят. А вот у меня спросят, а какой это, ну вот Билл Гейтс, ладно, там где-то, а к нам какое отношение имеет? Прямое. Прямое. Но мы чуть позже об этом поговорим поподробнее. А вот кому же выгоден этот кризис у нас? Вот послушайте Михаила Хазина. Это очень просто. Минфин управляется либеральной элитной группировкой, которая оказалась в тяжелом положении, потому что вообще либеральная команда по всему миру уходит. С ней справляется Си Цзиньпин, с ней справляется Трамп. Судя по тому, что говорил Путин в декабре, январе, феврале, он тоже собирается с ней справляться. По этой причине эта команда максимально заинтересована в продолжении проблем. И чем больше проблем, тем больше она заинтересована. Почему? Потому что сами они ничего не боятся. У них колоссальное количество украденных за 30 лет денег и колоссальный ресурс. То есть их лично, ни их детей, ни их внуков это не коснется, вот этот кризис. А соответственно, чем более напряженная ситуация, тем больше вероятность, что их не тронут. А может быть, они даже сумеют еще немножко урвать. Так вот, под влиянием этих обстоятельств человек, оставаясь дома, он получает информацию и в окно в жизнь, в мир через экран телевизора и через компьютер. И он постепенно начинает привыкать к тому, что это его единственный источник общения. Родные и близкие, и вот там мир. Через это происходит обучение, лекции. Но люди вынуждены. Они этим занимаются, потому что вынуждены. Но если эта вынужденная акция постепенно превратится в принцип, в общий переход на компьютерное образование. То есть, вы понимаете, да? Человек теряет возможность прямого общения, теплоты другого человека, его дыхания, его глаз реальных. Он существует в компьютерном мире. Он меняется внутри. Он, приученный через время к такой жизни, будет бояться выйти на улицу, потому что там другая жизнь, он ее не знает. Он потерял возможность поговорить с учителем, подойти к профессору после лекции, о чем-то спросить, посмеяться, пошептаться, наконец. Просто пошептаться. И вот это, мне кажется, мы подходим к самой главной проблеме. То есть мы имеем дело с людьми, которые цифровую зависимость ставят выше человеческих отношений и эмоций. И вот тут я хочу привести пример, цитату президента Сбербанка господина Грефа Германа Оскаровича. Мы из школы выпускаем людей с инвалидностью, что их всю жизнь будут оценивать. Одна из моих личных целей
убить экзамен. А вот что по этому поводу говорит Валентина Ивановна Матвиенко. Это уже серьезнее. Пандемия коронавируса дала импульс движению к формированию системы школьного и вузовского образования, органично сочетающего как традиционные, так и дистанционные цифровые технологии обучения. Будущее именно за такой системой, а она требует более точного правового, законодательного оформления уже в ближайшее время. Надо понимать, что дистанционное обучение теперь уже не будет практиковаться как резервный временный способ только в чрезвычайных ситуациях, вроде нынешней. Мгновенно возникла реакция. Мгновенно. Около 150 тысяч человек написали петицию. Вот что там написано. Дистанционное образование – вынужденная и временная мера. Поэтому считаем недопустимым закрепление на законодательном уровне дистанционного образования как основного вида образования и как замену очному образованию. Не допустить на фоне пандемии становления дистанционного образования как основного и не допустить очное образование платным. Но мы об этом говорили. Я хочу вам напомнить. Цитата. Образование будущего разделится на два вида. Компьютерное, оно будет дешевым. И человеческое, оно будет дорогим. Потому что знания стремительно обесцениваются, а социальные связи и возможность учиться лицом к лицу будут только дорожать. Это цитата господина Дмитрия Пескова. Не путайте с пресс-секретарем президента. Но тоже значимая фигура. Он спецпредставитель президента Российской Федерации по вопросам цифрового и технологического развития. По его мнению, господина Пескова, Google должен сломать шпиль МГУ. А теперь хочу вам напомнить, а откуда растут ноги у этой идеи? Где корешок? Смотрите. Еще в 2006 году аппаратом ООН был принят документ под названием «Повестка дня 2030», который определяет своей целью образование для устойчивого развития всего населения Земли. Вся программа, а особенно компонент образования, оправдывается необходимостью устойчивого развития в мире. А устойчивости, по мнению ООН, может сильно мешать избыточное образование. Избыточное образование на самом деле представляет угрозу для устойчивости. Как правило, более образованные люди с более высокими доходами потребляют больше ресурсов, чем малообразованные люди, которые имеют тенденцию иметь более низкие доходы. Это открыто написано в опубликованном в 2006 году документе. Чем больше образования, тем больше угроза устойчивости, говорится в нем. А как этот документ, который вы только что видели, коррелируется с нашей действительностью? Пожалуйста, посмотрите. Вы знаете, уважаемые господа, я вам хочу сказать, что вы говорите страшные вещи вообще-то. От того, что вы говорите, мне становится страшно. Почему? Вы предлагаете передать власть фактически в руки населения. Как только все люди поймут основу своего «я» и самоидентифицируются, управлять, то есть манипулировать ими будет чрезвычайно тяжело. Люди не хотят быть манипулируемы, когда они имеют знания. В иудейской культуре Каббала, которая давала науку жизни, она 3000 лет была секретным учением, потому что люди понимали, что такое снять пелену с глаз миллионов людей и сделать их самодостаточными. Как управлять ими. Любое массовое управление подразумевает элемент манипуляции.
как жить, как управлять таким обществом, где все имеют равный доступ к информации, все имеют возможность судить напрямую, получать непрепарированную информацию через обученных правительствами аналитиков, политологов и огромные машины, которые спущены на голову, средства массовой информации, которые как бы независимы, а на самом деле мы понимаем, что все средства массовой информации все равно заняты построением, сохранением страт. Так как в таком обществе жить? В миналото предаване поставихме гатанката колко сина е имал Авраам. Повод за това ни дадаха две събития. Първо, събитията в Нагорни Карабах и войната, която се води срещу арменците, срещу първите християни. В тая връзка е уместно, може би, да припомним, че арменците считат за свой прародител един от синовете на Авраам. Те имат и друга версия, че са потомци на самия Ной. Нахичеван, древната арменска земя, която днес е в ръцете на азерите, това е ексклав на Азербайджан. Нахичеван означава приземяване, т.е. те вярват, че там е спрял ковчега на Ной. И един от неговите внуци, Хаик, е станал родоначалник в тази част на света на арменския народ. Хаик е много често срещано мъжко име в Армения. И изобщо сред арменската диаспора. Арменската диаспора, искам да кажа, е около 11-12 милиона, т.е. тя е 4 пъти по-голяма, отколкото народа, който живее в Армения. В Армения може да видите великолепни, внушителни скулптурни паметници на митичния герой Хаик. Но един от синовете на Хетура също се смята за родоначалник на част от арменския народ. Другия повод беше сключването на 13 август тази година на Моравата пред Белия дом на тъй наречените Авраамови или аврамически договори. Договори за мир между Израел и Обединените арабски емирства и Израел и Бахрейн. Договорите са наречени Авраамови, защото Авраам е бащата и на Исаак, който е родоначалник, патриарх на еврейския народ, и на Исмаил, който се смята за родоначалник на арабските племена. Легендата, библейската легенда разказва, че след като Бог обещал на праотеца Авраам жена му Сара в старини да зачени и да му роди син, това се изпълнило, когато първородният му син от рубинята Агар или Хаджар, както е по-правилно да се нарича, защото Хаджар е произношението и на арабски, синът на тази рубиня вече бил 13 годишен. Когато Исаак станал на 5 години, Сара го отбила и по този повод Авраам дал пиршество. На това пиршество вече 18 годишният Исмаил обидил малкия Исаак, заради което той и майка му били прокудени от лагера на Авраам и заминали някъде в пустинята. След като Сара починала, Авраам взел друга жена, Хетура, твърди Битие, глава 25, стихове от 1 до 6. Ще ви прочета. Авраам взе друга жена на име Хетура. Тя му роди Земран, Йоксан, Мадан, Медиам, Еслок и Шуах. И Йоксан роди Сава и Дедан. А синове на Дедан бяха Асурим, Латуусим, Лаомим. А синове на Мадиам бяха Гефа, Ефер, Енох, Авида и Елдага. Всички тези бяха потомци на Хетура. Но Авраам даде целия си имот на Исаак. А на синовете на наложниците си Авраам даде подаръци и докато беше още жив, ги изпрати към изток, в източната земя, далеч от сина си Исаак. Така Авраам доживял до 175 години и, забележете, бил погребан от двамата си сина Исаак и Исмаил. Очевидно те са се сдобрили, са се помирили, но от другите синове, които изброих, не е присъствал нито един. Много хора са познали. Искам да благодаря първо на моите редовни зрители.
Освен това, благодаря на Дарин Лазаров от Велико Търново и на Стоян Рогачев от село Волуяк. Те ще получат книгата на Чезаре Ломброзо "Престъпният човек". Подарък същата книга ще получи и господин Георги Илчев от Дупница, който в миналото предаване е познал гатанката, че император Адриан е първият използвал фразата "мир чрез сила", но просто късно съм прочела писмото му и затова не го споменах. И така Дарин Лазаров, Стоян Рогачев от село Волуяк и Георги Илчев от Дупница ще получат подарък. А сега си запишете следващата гатанка. Вирусологията е много млада наука. Тя възниква в самия край на 19 век. В началото учените не са разбирали, че имат работа с нов патоген, т.е. нов болестотворен микроорганизъм. Те смятали, че това са особен вид много дребни бактерии, стотици пъти по-малки от една средно голяма бактерия, които поразяват растенията, животните и човека. Така мислял руският учен Дмитрий Йосифович Ивановски, който през 1892 година пръв наблюдава действието на такъв микроорганизъм, причиняващ болест по тютюна. Той решил, че болестта се поражда от течности, отделени от миниатюрни бактерии. Името вирус, което на латински значи отрова, е дадено от холандския микробиолог Мартин Вилем Байеринг. Той повторил експериментите на Ивановски и открил, че болестта тютюнева мозайка е причинена от нов тип патоген, съвсем различен от бактериите. Байеринг показал, че новооткритият патоген може да се размножава и разпространява в живите клетки на гостоприемника, но не може да бъде култивиран в хранителна среда, както бактериите. За първи път вирус е видян едва през 1935 година от американския биохимик Уендъл Стенли, благодарение на изобретяването на електронния микроскоп. Днес знаем, че първо, вирусите са генетични паразити. Второ, вирусите не растат, а само се размножават. Трето, те са жизнеспособни само в клетките на гостоприемника, бил той растение, животно или човек. При навлизането на вируса в клетката, нейният геном се променя и тя започва да работи за проникналия отвън паразит. Четвърто, учените още спорят дали вирусите трябва да се причисляват към живата или неживата природа. Те представляват генетичен материал – рибонуклеинова или дерибонуклеинова киселина, защитена с бълтъчна обвивка. Учените казват, че те са биологично инертни, т.е. те нямат самостойна биологична функция. Те са подобни на съобщение, което гласи "размножавай се" и започват да се размножават веднага, щом попаднат в жива клетка. Според съвременната биология, животът трябва да отговаря на някои условия – да се самоорганизира, да се самообновява, да се саморегулира и да се самовъзпроизвежда и да се развива, да еволюира. Вирусите отговарят само на едно от посочените условия – те еволюират. Поради липсата на органи, вирусите използват рибозомите на живите клетки. Принципът е следният. Вирусът се прикрепя към дадена клетка и инжектира в нея своята рибонуклеинова киселина, която се свързва с рибозомите на клетката и я стимулира да произвежда вирусни белтъци. Произведените белтъчни молекули се свързват и образуват нов вирус, който разкъсва клетката при напускането й. В наше време вирусите станаха ценен инструмент в генното инженерство заради способността си да пренасят генетичен материал в клетките. Използват се като вектори, които пренасят рибонуклеинова киселина от една клетка в друга, с което се причинява изкуствена мутация на живите организми. А гатанката е: коя болест по човека за първи път е обяснена с действието на вирус? Жълтата треска, маларията или едрата шарка? Отново, коя болест по човека за първи път е обяснена с действието на вирус? А. Жълтата треска, Б. Маларията или В. Едрата шарка? Моля, отговорете на познатите ви адреси: okото_alpha в abv.bg или okото_alpha TV в mail.bg. Това беше всичко за днес, скъпи зрители. Отново ви благодаря, че в събота след обед бяхме заедно. Останете с телевизията на истината. Довиждане до следващата събота.